Марселиньо. Акция номер 1. Мощен удар на Станислав Генчев, който при всички положения се отби от лявата ръка на Йордан Върбанов. Ето и ситуация номер 2. Задържана от страна на Дарко Савич. Вратаря Велев. Дали ще стреля удари? Прекрасна намеса на Александър Барк. Продължават да се лутат домакините пред отбраната на Локомотив София. Страхотен изстрел на Емил Гаргоров. И решава да центрира. Бразилец удар с глава 1-0. Пореден гол на Марселиньо. Прекрасно бе включването на Марселиньо да след малко, защото Марселиньо прави прекрасен пробив, комбинира с Гаргоров, той се забавя, комбинира още напред. Това е прекрасно положение за Лудогорец и 2-0 за домакините. Станислав Генчев бележи в 48-та минута на двубоя. Ката на играч зелено. Много мъдро тук Емил Гаргоров изчака подкрепата на Станислав и да догони Станислав Генчев. Именно Генчев е човека, който игра с ръка, между другото, преди малко при удара на Искрен Писаров. Бобович веднага контратака. Няма засада. Ще има ли трети гол в тази ситуация? Прекрасно се освобождава Марселиньо удар и това е 3-0. Страхотна контратака. Каква засада? Тук отново Дарко Савич покрива. Както и двубол срещу Литекс, Савич не се ориентира по най-добрия. Те удар по посока на Галев. Този път и защитника и възможност да стреля, обходни действия. Чудесна позиция там с левия крак, обаче не успя да нанесе хубав удар. Към Велев. Добро центриране там, удар с глава, Греда и това не е гол. Тя бе изчистена буквално в главата му. Добър шанс за Локомотив сега. Постигна до наказателното поле на Лудогорец. Сега пък нещо по-познато. Иван Стоянов в наказателното поле. Мал шанс за Иван Стоянов, който нацели гредата. Нов шанс за Лудогорец. На Давчев. Интересно там обаче нямаше. Сега Кабаселе прекрасно се освобождава. Добре връща топката, удара Станислав Генчев и топката минава под плонжа на Валентин Галев. Тък му похвалих младия вратар. Добрата работа в случая свърши Кабаселе. Прекрасно се освободи от Кавица по-рано през сезона. Прекрасно двойно подаване, дали това няма да е пети гол. Иван Стоянов връща топката, удар с глава. Пореден огромен пропуск за футболистите на Лудогорец. За зелената фланелка това е последния съдийски сигнал на двубоя от 12-тия кръг на Виктория футболно първенство. Лудогорец Разград разгроми Локомотив София с 4-0.